След като стана ясно, че минималната сума, която трябва да плащат таксиметровите шофьори за да извършват дейността си, ще бъде 300 лева, а максимумът 1000, се чуха намерения от превозвачи в Русе да се откажат да карат такси. Ето какво казаха шофьорите миналата седмица, след като разбраха, че новия данък е прият окончателно от Народното събрание. Става и възможно да се работи. Повече ли ще бъдат разходите? Повече, разбира се. Колко се очертава повече да бъдат? Аз не знам колко ще приеме така общината. Ако едно 6 лева и 120 лева плащам радиотелефон всеки месец. И стои и осигуровките, да, забравих и осигуровките и на превозвач. И това е непосилно. А сега колко е с корпоративния данък? Сега нали е корпоративен данък? Да. Еми е върху оборота. Върху само оборота, е. Да. А пък сега с този патентен данък става сложно много. Ако е 300 лева по долната граница? Ако е 300, долу-горе бива, ама не вярвам така на 4-5 град сме по големина да остане 300 лева. Какво ще правите тогава? Ами аз съм пенсионер, аз ще се откажа. Не знам защо си мисля, че ние изкарваме и сме забогатели, презабогатели. Като сложиш осигуровки, като сложиш всичко и с 40 лева оборот на ден, просто няма как да сме доволни. Мисля и на тези години, ама се ориентирам някъде на друго да се занимавам. Просто... Мисля да си откажете. Ами да. Просто не виждам как съпругата ми е вкъщи безработна. Само на той се надяваме каквото скарам. Просто няма как да стане. Според председателя на бюджетната комисия в парламента Менда Стоянова, притесненията на таксиметровите шофьори за двойно данъчно облагане са неоснователни, тъй като който плати годишен патентен данък за една кола, се освобождава от корпоративен данък, а шофьор, който ползва патента на превозвача и се осигурява за своя сметка, не плаща данък общ доход. Ние започнахме да обмисляме и определени промени, които да осигурят едни нормални приходи, като в момента този корпоративен данък не влиза в бюджета на общината, а влиза в държавния бюджет, докато данъка, патентния, по-рано влизаше в общинския бюджет, а сега приетия данък, който не е патентен по своята същност, а се казва еднократен данък върху таксиметровия превоз, също ще бъде в приход на общинския бюджет. Освен автомобилната администрация, контрол върху дейността на таксиметровите шофьори ще упражняват и кметовете на общини.